Здравейте и добре дошли в директория за статии. Сега ще ви покажа как да се логнете и да публикувате статия. Пишете вашия юзернейм и вашата парола и влизате. След като сте се регистрирали и сте спазили, т.е. прочели условията и правилата. Като влезете, може да дадете Submit Article и ще видите този интерфейс. Тук ви излиза червено, че може да си смените паролата, ако искате, защото в момента тя е дефолт паролата. Тук пишете заглавието на статията на кирилица. В случая ще ви покажа само примерно и ще пиша на латиница. Тук пишете тялото или текста на статията, съдържанието, 200 думи. Избирате категорията, примерно имоти, и тук пишете втори път заглавието на статията. Такова, което ще се появявате тук горе, например. Следва meta-description, който е описание на статията. Това е текста, който ще излиза в търсачките на страници, така че този текст трябва да бъде доста добър и да провокира хората да прочетат статията. Тук пишете ключовите думи, които се намират в по-горния текст, в тялото на статията, например. Дума 1, дума 2, дума 3. И те са отделени чрез запетайка и спейс. Копирате тези ключови думи и ги нанасяте тук също върху таговете. Давате Add. Последното, което може да изберете е дали да разрешите коментарите. В случая аз ще ги махна. След това се връщате горе и давате Submit for Review. Статията ви ще бъде публикувана, след като бъде проверена от редактора. Благодаря ви.